Аз съм Оркена минула и пак е Демонки Асасин при мене. Ако аз не съм тук, защото ще бъде провалено. Какво? Ако аз не съм тук, защото ще е провалено. Да, ако той не беше тук, ще всичко да е скучно. Той е компанията човек, той е уникалният човек. Той е най-уникалният на уникалните човек. Рабаще, няма никой да ме намери къде съм се качирала. Ready or not, here come. Видях ви. Просто видях го, Иван. Просто го видях. Да, това си бил ти. What the? Иване, аз те видях как преди малко убих първия. Не си мърдал от местоположението си. Не съм човек. Стоя си на място. Так. Виждам един мина под мене. Так. И се качва нагоре. Вау, сериозно ли, пич? Вау! Да, Иване, май то ти се издаде. О, таунт килнах един. Да, чек, аз те виждам. Аз сега те виждам. Виждам те ти. Ако се обърнеш назад и погледнеш нагоре, ще ме видиш. Гледам ли те? Не, обърни се леко се обърни. Чей, където има една дървена дъска. Зад тебе. Виждаш ли ме? О. Беги! Подявайте. Бягай за живота си! Просто бягай за живота си! Чао. Омага! Къде са другите от твоя? Чакай, сега ще кажа. Има в един варел, син, такова. Не знам как да го кажа, турбичка. Един син варел, човек. Син варел, което е окървавен. Къде? Нали ти казвам син варел? Те го намерих. И го там скилотна. Ало. О, Саше! Хаски. Казвай как да се казваш, че снимам клип. Какво? Как се казваш в Team Fortress? Полия 987. Как? Полия 987. Значи това е Полия 987. Аз снимам клип сега. Къде е оня бастун от твоя? Тук се крие и се показва. Просто се показва. Къде? Сега ходи по едно... Качи се горе. Сега го гонят всички човек и той си търчи лате. И просто победихме. Хасиме. Охо. Тук е Джокер! Браво него е Джокер! 4, 3, 2, 1. Джик. Вие са на Team Fortress, на кое мап играете? На Hide and Seek. Three, two, one.
Wow. Беги, беги, беги. Ready or not, here we come. Аз не съм се скрил и си търча и се набих на един. Верно ли? Не, му избягах. Давайте пайрота. Прескочих един, сега ще умра. Come on, come on, come on, kill the shot. Таунт килнаха Жокера. Да. Аз намерих място за приеме, защото съм мощен. Здравей, момченце. Майте, видях как. Значи ми се стори. Хайде сик. Къде са те смангали прости? Ху-ху! Мангалчета, къде сте бе? Ако не ми кажете, ще умра. Дано да умреш. Абе, я не. Пак победихме, не знаем кога. И аз пак съм някаква тапанарщина. Най-тъпата Какво си? Няма ти кажа. Няма ти кажа пак. Пак няма да ти кажа. 4, 3, 2, 1. Мали, беги, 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 беги. Сега ще тук ли си? Да, тук съм. Добре. Не мога да се кача там. Удел. Влязох! Няма ме намерите. Арабас. Да, няма ме намерите. Изобщо. Арабас. Няма ме намерите. Това ти ли си? Не. Ама те няма да намерят. Аре бързо да свършваме, че трябва да малко спирам клипа. И ще го направя на 2 части. Това беше от мен и чао. Кажете чао. Goodbye. Goodbye. Айде, чао.